До година по това време трябва да е готова новата отсечка на метрото до квартал Хладилника в София. До края на месеца пък ще приключат и ремонтите по булевард Черни връх, като строежа на метрото ще продължи под земята. Надя Хамдан показва докъде стигна строежът. Очаква се от новата метростанция Витоша да се възползват 25 000 души. Сред тях и Татяна, която работи в района и всеки ден минава покрай строителната площадка. Трафика предполагам, че ще се подобри и би трябвало да по-бързо да се движат и рейсови коли. Година след началото на строителството, хората вече са свикнали с шума и затрудненията в трафика. Имаше по-тежки моменти от сега, когато се копаеше, лятно време, суша, нормално е. Рано или късно трябваше да стане. Аз работя от 15 години тук и знам какво съм заварила. Какво заварих? Ами това беше се носи в гето. Въобще взето някакви ламарини, бараки, трагедия беше. И макар да трябва още година търпение, докато метрото стигне до квартал Хладилника, то поне ремонтът на булевард Черни връх върви към финал. Движението ще бъде пуснато по асфалтиран, маркиран булевард, но износващия слой асфалт ще се полага следващата пролет, за да може да завършат и метростанциите и да не стават кръпки. А в същото време ние работим по отчуждаването и разширението на горния участък на булевард Черни връх до южната тъга. До края на годината или началото на следващата трябва да започне и строежът на третия метро диаметър от театър зад канала в центъра на София. Ще започнем паралелно строителство на участъка от Красно село през Овча купел до жп линията София-Перник в Горна Баня. За новините на Нова, Надя Хамдан.